реално смятам, че има гора с нов клип. Продължаваме с третия епизод на Шампионска лига с Ботев Пловдив. Ще играем срещу Рома. И на 17-12 година, но ние сме сезон 2016-2015. Така ние сме с резервни екипи, защото сме гости. Нека ги посрещнем, това дете ще посреща на стадион Олимпико. Папа! Рома стана през 1927 година, а Ботев през 1912. Ние сме по-стари. Ние имаме естествени още един век, а ние сме тази година 19, значи сме един век и 3 години. Не, още две от марша на вършим. Ето ви нашите играчи. Исус, Балтан, Скофляк и така нататък. Иван Цветков, нашият капитан, тримата съди. Ето ви тримата. Франческо Тоти, техният капитан, вратарят им. Дероси, също ми Роси, също не видим къде си. То пак е засмеян. Това да е засмеян. Защото аз си път и гасиш Рома и то пак беше засмеян. Смея се, хора си, ако сега ще ми бие. Ще ми бие 3-4. Център. Така. Де Роси, не знам къде е. Не го видя. Или аз не го разпознавам. Това е Франческо Тоти. Ние започваме. Златков удар на Айтур. Опасен удар. Но няма гола на Стахова. Добре се намеси. Иван Цветков. Само по това криво се може да развиват. Атаките удар на Иван Цветков. На Иван Цветков, но... Курци, турци, не знам какво. Това фортатура падна. Към Дероси. Дероси пас, хубав пас към Франческо Тоти, но Филип Филипов не успя да го надбяга. Удар на Франческо Тоти и това е корнер. Втори удар, пас на Рома. Дали ще ни повреди този мач, не е сигурно. Ще видим. Ботев Пловдив. Гостите сега Александър Колев с топката. Александър Колев, удар на Александър Колев и Сурси Курци. Сурци спасява. Добър изстрел на Александър Колев, втори изстрел, но няма смисъл. Сурси, те го замкъв, ще го нечем Чурци, спасява топката и двата пъти. Чурци Виталов, това е краята първото по време. 0-0, 4 възможности общо, но 4 удара към мене вече въобще, но няма гол сега. Започвам второто време, ние пускаме този път в центъра. И второто време вече е на лице. Навлиза Франческо Тоти, удар, но няма гол, удар отново, но аут. Просто... Много удари към нашата нататък, че два последва първо да върши се стига до по-опасно положение, така вкарат гол. Андрян Христов, чули си какво да прави тази топка. Лучи Цветанов, удар на Лучи Цветанов и това е гол, дами и господа, 1-0 за Ботев Пловдив. Добре се разви тази атака постепенно, всичко започна от Йордан Цветков, от да ги бъркам. От Йордан Христов. Йордан Цветков. Ето тук той се обърна. Ще ме вземе топката защото на Рома. Може да ме прескочава.
Учил само в измами друга защитника Рома и вкара гол. Ето. Много в атаката. Великолепен гол просто на Учил Светанов и това прави резултата 1-0 за Ботев Пловдив в 75-та минута. Александър Колев, удар на Александър Колев, но Турци спасява. Добро ме тази имат. Няма грешка. Да, сами нямаш спасение. Александър Колев. Удар на Александър Колев и това е гол, дами и господа! Невероятен гол на Александър Колев, гордо от центъра. 85-те минута, дами и господа, просто прехвърли много добре вратаря. Уау! Това за първи път го правя на песа. Горе-долу от центъра, не, по-малко от центъра, но от голямо разстояние вкара Александър Колев. Вижте откъде е, от тук. Невероятен гол на Александър Колев, да го сведа, и това ще го сейфне. Невероятно, просто от тук с голяма сила прехвърли вратаря и това е гол. Невероятно. Просто Ботев в последните 10 минути се разиграха и ето че резултатът е 2-0 и то с един великолепно фантастичен, не мога да го опиша, невероятен гол, просто amazing, великолепен. Няма просто какво да направят. Няма просто какво да направят Рома, за да ни бият. Да, просто не сега не бият. Не вържих много сила в този, защото мисля, че ни я вземат. Но продължението е 4 минути. Лъчезар Балтанов подали към Санабрия. Иван Цветков. Александър Колев. Отново удар. Но от Турция. И това е краят на второто по време и краят на матча. Ботев Пловдив отново бие Рома. Защото, отново казвам, защото бие и други отбори. Бие другите отбори. Бихме и другите отбори в Шампионска лига. И тук отново ги бихме. Затова казвам отново. Не се помисля, че ги късме и вече Рома. Бенфика са били ЦСКА Москва, просто тези ЦСКА Москва нямат нито едно равенство, нито една победа, само загуби. Не знам как се представят толкова лошо. А ние сме на първо място с 9 точки, Роза на 6-то, на второ с 6 точки, Бенфика са на трето, с 3 точки е ЦСКА Москва с 4-то, с 0 точки. Просто не знам, този матч беше фантастичен и водим се на Рома с 3 точки. Така, този епизод се надявам да ви хареса, в следващия матч очаквайте, отново ще ни бъде срещу Рома, но наш терен ще бъде интересно. Виждаме.